Армия сме славна със сърца добри, медицинските сестри носим в нас надежда бяла и мечти дори в тревожните. Така, всяка година, вече поредна трета, в нашия университет празнуваме 12 май, Международния ден на сестринството. За нас това е един много хубав празник. Сестрите, акушерките, специалистите по здравни грижи отбелязват деня, свързан с името на Флоранс Найтингейл. Много се вълнуваме, винаги е с много емоция свързан този празник. Втора поредна година има номинации за отличия по различни категории. Едната категория е за научни приноси в сестринството, другата категория е за практически приноси в сестринството. Отличаваме и студенти, които са изявени в рамките на обучението. Това са четвъртокурсници. Тревожните ви дни и от нежност и от сила ние се трепим. Медицинските